Отново казвам добър ден на всички наши туристи, приятели и гости, които обичат да пътуват с нас. Било то с Бисери Турс или с Global Tours. Този път ние с вас се намираме в полите на източна Средна гора. На Сърнена Средна гора. И сме съвсем близо до Старозагорски минерални бани, на едно чудно, красиво, любопитно, интересно, магнетично място, наречено Богородична стъпка. Тук, съвсем близо до небезизвестните Старозагорски минерални бани, се намира едно много тайнствено място, което привлича нашето внимание днес, а именно Богородична стъпка. Виждате и самия параклис, който 2021 вече осветен и обновен, отваря врати, изнесената му камбанария. И сега ще ви покажа, разбира се, и самата Богородична стъпка, това много таинствено образование, което се формира тук в скалния масив непосредствено до църквицата, което е обвито с множество легенди, поднасяни от местните с загадъчност, таинственост и разбира се, всички ние обичаме да слушаме тези неща. Ето я самата Богородична стъпка. Най-разпространената легенда гласи, че когато един от християните, дълбоко вярващите християни, бил преследван от римляните в опит да го накарат да се отрече от религията си, самата Божия майка дочува неговите молби, неговите стенания, притича му се на помощ и стъпвайки тук в скалата, тя оставя своята стъпка. Тази вода, която виждате, не замръзва нито през най-студените зими, нито пък се изпарява през горещото лято. И наистина това е едно много таинствено място, много интересно място с един тракийски каменен саркофаг. Ето тук, тази пътечка води към него. Изобщо заслужава си човек да дойде тук и да се наслони на всичката тази красота.